От какво зависи срока за изпълнението на един ремонт? Гледайте във видеото! Здравейте! Казвам се Милена Добрева от интериорно студио Ona Design. И днес се намирам в този цветен, симпатичен комплекс, който носи много настроение, дори в мрачни дни като днешния. Тук реализираме един интериор, който много прилича на комплекса. Бих го определила като цветен, нестандартен и много уютен. То е и причината за днешното видео, в което искам да ви разкажа как изборът на интериорен стил и броят на материали, които ще използвате, директно рефлектира върху срокът за изпълнение. Нека да влезем вътре и да ви разкажа точно за какво говоря. От какво зависи срока за реализация? Бих казала, че от конкретния интериорен стил, броя на видовете материали, които ще ви се наложи да използвате, както и спецификата им на монтаж. Колкото повече са материалите, толкова повече бригади и хора ще трябва да влязат във вашия апартамент. Като е добре да избягвате да ги застъпвате, защото това е предпоставка за некачествен монтаж или нараняване на вече монтирани елементи в интериора. Ето една тухлена стена, която сме избрали да залепим преди полагането на настилката, за да може да я предпазим от нараняване. Като в долния й край виждате една празна ивица. Тази ивица всъщност ще бъде за подовия первас. Зад мен може да видите стена с тухла, комбинирана с ламперия, която все още чака да бъде сложена. Отново сме пуснали нивото на тухлата преди ламперията, за да може да не се налага да лепиме тухла, след като имаме монтирани мебели, които много лесно могат да бъдат надрани, ударени. Освен бялата тухла и ламперията, ние сме предвидели и тапети по стените. Това означава не двама души повече за завършването на стените, вместо само шпакловка и боя. Имайте в предвид, че избора на всеки материал може да означава по-дълъг срок за изпълнение. Но пък за хубавите неща си струва да почакаш. Казвам се Милена Добрева от интериорно студио Ona Design. Благодаря ви, че бяхме заедно и до нови срещи!